Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще започнем с състезание, на което колите ни се трансформират, след което ще играем и малко мини-игри. Преди да започнем, имам една новина за вас. Тъй като след края на месеца спираме с лайфовете във Facebook и там, доколкото съм коментирал с вас, най-вероятно ще продължа стримовете тук в YouTube, но основната платформа, в която ще продължа стримовете, ще бъде Trovo. Така че всеки от вас, който има Trovo или няма, може да се регистрира и да ме последва. Линк към профилът ми там ще оставя долу в описанието. Защо избрах тази платформа за основна? Защото тук отново ще може да получите адски много стримове и реално си заслужава. Така че линк към профилът ми там ще оставя долу в описанието. Очаквам да ме последвате. А вие, ако искате още такива мини игри, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, приятно гледане. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7 трансформа. Добре. Отстрани резачките, съм ги загрял вече. Готови са да пукат гуми. Чай, че ще заспа. А, така. Директен завой имаме. Гледай сега как след първия завой половината ги няма. Идвам! Смисъл мелачката. Така. Да, аз се усетих да се разпална предварително. Видях на къде вървят нещата. О, майко. Мотор! Ява дава ду, айде! Идеално, пистов мотор. Хубав. Айде, давай, преднина ни трябва. Следващия трансформ е чак около реката. А не, тука пред мен е, шит. Дай, пак нещо хубаво. Добре, това не е много хубаво, ама за оффроуд става. Това е тежко. То, който е с мотора, да си спука гума, да ми спадне колело. Трансформ! Добре, ще си задържа позицията най-вероятно. Да. Моля да използвам картечницата! Защо игра? Газ, добре, тук ще дръпна. Трансформ. Моля да се експортна. Калахари! Стигате! Прекаляваш, игра! Сега заминах вече. Цяла игра лош късмет. Как да не ме мине сега? Следващ трансформ.
Е, сега вече да ти пикам на късмет, ако ми дадеш лошо нещо. Не! АТВ! Дай. Това е отвратително закаране. Дай му. Хубаво. Любов. Тия пред мене, които са, да ви съгнат ръцете! Да ви спре тока! Цяло състезание се мъча на първо място с буклуци. Сабре ми даде! То замина състезанието вече. Ей, сега ми дай бърза кола, бе. Сега ми я дай. Имам време, някой се завъртя. Виждам го. Пах ти мизерията! Безобразие! Мегата е замръзнал! А сега е време за бомбички! Така, имаме тирант. Това е абсурд. Туризмо, тезерак, темпеста, Т20... Нерото... е добър избор. Девесте и циклон. Еми, как да не избере циклон човек тук? Просто искали питане. Така, хайде да ги започваме. Абе, нещо ми се струва, че много дрифти тук обаче е циклона. То пича фака. Ще получа ли карма, ако го убия? Мале за малко! За една бройка! Този пич с бомбата също е АФК. Другата бомба умря. Еми, значи само трябва да се пазя. Някой, не знам как, гръмна, май го изкараха от мапа. Бум. И двете бомби са тука. Сега си брал лайката. Е, сериозно ли точно другия циклон ще се падне до мен? Е, да, аз мога да карам. Не! Мизерник? Ахаха! Тони Монтана! Разкарай се от мене! Че страх ме хвана! Добре, тези умряха. О, не! Бомба пред мен. Минаваме насам. Добре, че са малко хора в момента. То пич. Моля? Са, защо ме блъскаш? Бомба съм! Здравей, жена! Моля! Не! Оцелях! А! Как ми я даде, бе? Кълъв! Не, бе! Не, бе! Ей! Ще откача! Много обичам хора, които не могат да карат. Е, не! То просто не е писано! Умря! Равенство! Какво да кажа? Всички умряхме! Просто не беше писано да спечеля. Уту-ту-ту-ту! Така, време е да тагваме. Или по-точно да изнасилваме. Айде, сведури!
Този пич от едно време си АФК. Мисля, че са около 12 човека срещу нас, тъй като ние сме 4 тагера. Как? Да. Аз си го изчаках просто. Как да не го убие човек? Той е влязъл да фарми просто XP. Мале, как не дозавива това чудо. Тенката. Ох! Падам върху тебе! Опала! Съжалявам много! Нямаше как да не се възползвам от това падане. Мале, ама то стана тъмно. Сега па я се изтропах. Юзърче, бягай по-добре. Бягай, че ще стане опасно за тебе. Предупредих те. Опа! Боц! Боц! Боц, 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 боц! Ама... Добре, Викито умря! А той е пич! Така го изцъмбурих и не умря! Е, тука долу виждам, че върти някакъв. Искам да го видя къде е. Удариха се. Я, останаха двамца. Единият си прави обиколки, като гледам. Накъде, накъде? Някой да го пресреща бързо. Една минута имаме. Давай, Спарта! Ела, ела. Няма къде да бягаш. Не отиде, бе. Няма, ако не го пресрещам, няма да хванем никой така. Не гоним както трябва. Секунди. Айде де! Топич не го оцели! Няма как да стане. GG. Аз убих толкова много хора, пък нашите не знам. Това пич в какво се заби? 6 човека съм убил. А един не е убил нито един. Как да стане? Нищо. Вярвам, че ще се реванширате сега. И ще убиете повече. Сам. Рип. Задължително да го убия този приятел. Росенчо. Не знам какво се опитваш да направиш, ама. Моля. Знаех, че това ще направиш всъщност. Става скорост няма как иначе. Какво каза? Трябва нещо да говори. Окей, Марчо. Тук има рампа ли, бе? Тук долу има един сладур. Оц! Право в него. А така. И сега на къде? Юзърчето е долу. Тръгвам се тези двамата. Този си измъкна, този обаче... Моля! Айде де! Замина. Ети му останаха минута и 22. Денката, браво. Тук горе има един. А така! Този се обърна и той ще умре. И остана само един. Отивам за него. Така да е, може и да не отивам. Би трябвало да го убият. Двама са срещу него. Пропуснаха го. Ох, майко. Трябва аз да се намеся. Боц! Бягай, айде! Мачкай! GG. Колко кила направих общо? 14 май. Или не видях. 14 кила.
Добре, добре. Ами хора, дотук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на тези мини игри, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.